Коледни подаръци от мама. Тук имам такова, мами, дай. Само да ги покажа. Вътре бяха и тези, но мама иска само да ги набира. Сега ще ги отворим, защото ми е много интересно какво има. Ако искаш си ни тук. Тук карта малката прибрали. Аз се извадих от телефона. Сега прибереш. Отивам за ножица. Добре, хора, ето. Вижте е паднала. Красавче. Уа! Това ли е? Ето ти. Паните. Не, аз ще си взема. Утре ще си взема карта. Какво трябва? Има интернет, то не трябва. Имаме, да не трябва, за тия махна да може да... Мама, ето ги! Да си я слага там на телефона. Това са жълти бомбони. Ефенди. Аз не съм добре, това не е кисело. Виждам. Трябва ми западне някакво кисела краселчка. Конуши орос. Това е нормално. Има спайси. Бен солиорон. Люто. Конуши орос. Има... Бен си си... Това го отворих не е люто. Съм чунтукен. Да отворим това. Това е пранк, да пранкнеш някой. Ева, ти мисля, че са едни и същи. Само са пранквам. Как са едни? Те са едни и същи. Просто с помислени. Сега ще взема една купичка, ще ги сложа. Няма го отварям. Така, продължаваме с ето това. Няма един човек, който не го знае това. Това са мини Орео. От такива пакетчета с малко ще ги отворим. Няма колко струваш това? Бен си ни пара я тържам. Това е цялото състояние. Ama sen devam. Çikolatçı. Boşan benimle. Bir gün içinde boşanıyorsun. Много е вкусно. Evet. Seninle uğraşmam artık. Още Орео. Ben Хора фан на kalmam лютото. Türkiye'de. Но Hayır, hayır. не обръщайте внимание. Не обръщайте. Yemiyorum. Добре. Umurumda değil. Tamam. Това беше всичко. Чао от мен. Ne yapacağım?